обзор тук машините. Снимал съм. Той вече е приключил. Добре, значи модулите. Чакай първо, започвам с модела. Добре. 208, 4 ампера. Батерика. Може батериката да е 1,5, 2 и 4 ампер часа, зависимост от нуждите. Сега бита е с пружинка, който означава поживо и... Без магнит. Без магнит. Без магнит. Специално когато са самонерезки, за да не влиза вътре или когато се пробиват метал, да не влиза вътре, да го заклини. Да. Сега хубавото... А, да. Това не са. Възможностите. Значи самото регулиране. Упс. Да. Значи сега имам максимална скорост, на минимална скорост. Да. И има автомод. Автомод означава първоначално тръгва с малка скорост, за да центрираш хубаво винта, защото си, когато усети напрежение, почва с максимална скорост да си го завива. Значи аз ще навия сега с автомод, което е. Значи той се мира. Дай ми дух. Значи цяло време спусъкът ти е изцяло натиснат, без да променяш. И обратно, подвига, за да се оплати. Не е да помагаш. Като мощност, 110 Нм. Които е страшно мощно, в смисъл тези са даже определено малки за него. Да, то трябва да се задосети. Сега ще, ако имаш с по-голяма глава... Имам и осмици. По-дълги. Да,